Затваряй! No. Имам папагал в момента на главата. Здравейте, приятели от нас! Днеска ще ви направим съпричастни с нашето изживяване в West Midlands Safari Park. До сега не съм си мислил, че мога да отида на сафари през зимата. Така, Африка е малко далече, но ще видим как са го направили хората тук. Останете, ще имат доста интересни моменти от нашето преживяване. Останете до края. Ето, влизаме на сафарито. Дано имаме късмет да видим доста от животните. Поне най-накрая пекна и слънчице. Вижте какво има тук. Малко стадо от носорози. Много интересно, гледайте. Това животно, ако ми нападне колата, ще я почупи. And some more rhinos on the road. Just follow. Stop. Oh my god. Мале, колко са наблизко. Сега тръгвам, Вики. Виж носорога колко е наблизко. Затваряй! Да ви буси колата сам! Бягам! Какво е това животно? Мисля, че това е антилопа. Здравей, приятел! Леко с колата само. Oh my god! Hello. Bananas. Anyone want a Ето banana? дойдохме и при зебрите. Aman wants to give you something to eat. Let's try a banana. Aman, this is not a monkey, man. It's a zebra. That's all I have. Hello, zebra 1, zebra 2. Anyone banana? I think they are not interested from bananas. Yeah. They're well fed already. Вики, виждаш ли зебрите? Вик се оплаче преди Колко е малко. ентусиазирана. Страх я, въпреки че... Yeah, stop there. I need to take the picture. Да видим сега. Nice portrait here. Опа, много. А, прозореца, тя е страна. Ето ги, зебрите си хапват. Зебра, would you like some banana? Zebras. Hello. I think we need to. Hey, it's coming. someone coming. Someone is interested. Oh my god. Oh no, he didn't like that. That was the closest I have ever get to a zebra. Lovely animal. No. Ето щраусите. Едно щраусово яйце за нас няма ли, моля? Да, виж. Be careful, they will come for a kiss. Вишко има тука. Здрасти! Вишко има тука. Ето малко нахални щрауси. Опа, иди. Здрасти, приятел!
Това е женски страус. Не знам. Не, аз виждам получи това женски страус. You want to try banana on this one? Да, ще стане без телефон. Hello, my friend. How are you? You're so ugly. You want banana? No. Yeah. Open the window from top. Let's go. Яде банан. Ако те хвана за гушата. Maybe didn't like it. Да, мисля, че това е лисица. Враси, хубавец. What is the other side? Сърни още. Deers. Yeah, small deers. Само някакви различни антилопи си мисля. Чакам да стигнем до лововите. Тогава със сигурност ще се затворя прозореца. Тук вече опашката стана по-голяма, което ми навява на мисълта, че стигаме до нещо интересно. Нека видим. Ето ги лововите накрая. Това са някакви лавици. The guys saying keep moving. Стига си играе с късмет. 3 of them. Тук имаме някакви машкари. Как се спят лъвчетата? Той ако ми нападне колата, какво ще стане? Не ли ми студено? Май... Те доста дълбоко са заспали обаче тези лъвове. А те като седно, че не са живи, да. За опитам да ги събуди малко. Лисица. There are some foxes around running. Е, цяло какви лисици. Виж колко е сладка. Знаеш ли с какво се хранят? Някакви С тях лисици. се затварят кокошките и въртят, защото иначе остават без кокошки. Че да хапнат кокошчица. Мръдни малко за по-хубава видимост. Но те са по-различно храните. Само са женски. То носорог има като някаква броня. Да. Е, тук има някакви антилопки или сърнички или не знам какво е, но виж как са събрали да станат. Пасеца триличка види. Още гледа на едно място. Тук някъде трябваше да бъде тигъра, но явно се е прибрал вътре в клетката. Show the meat. It's behind the... Wait for. Yeah. They left the meat there. Оставили са месото там. Но някъде се е покрил. Ще направя шумбико, както се. Нека видим какви още изненади ни чакат. Then what I see. You can't say something. Това са много големи камили. Просто на видеото няма как да разпознаете точно какъв е размера, но са огромни. Аз такива големи камили не съм виждал до сега.
интересно. Тук има някакви елени Най-вясно бзо. легнали. Това какво е? Някакви африкански бизони или вид антилопа ли? Не знам. Ако знаете, кажете в коментарите какво точно е това. Ето е африкански слонове. Ама вижте как са ги заобградили. Тук малко далеч са. Има така точно отгоре Два слона. слона за сега. Три всъщност. Тук имаме штраус, който леко отива към зебрите. Минаваме точно покрай жирафите. Искам да ми дадем нещо за ядене. Come on, call them. Hello. Jiffies. You want something? More flavorful? Something more flavorful? They're having the grass. Yeah. These animals are well behaved, man. You cuties. One more is passing. Just. Whoa, this is ugly one. There is some entertainment going on. Yeah, they are fighting. Два носорога се бият, приятели. Не знам какво се опитват да направят. Гледайте. О май гад. What are you trying to do? Is that a fight or what? I have no idea. But we have some viewers here. Oh, they are male and female and this is just a foreplay. I'm making love, I guess. Are you going from the home? Maybe just friends playing. Oh yeah. Ето ли Тора се избра да си буди са лицето като тигър. Да видим какво ще стане. Мали ви, цялата ще нацапат сега. Гледайте какъв хипопотам. Мале. Те спадки дали са в безопасност? А да дък са сейф? Той сплува. Сега ще посетим Sealand театър. Някакво шоу с морски тюлени или не знам аз какво е точно. Нека видим. Ето, направи се с трибунки, седалки. Да видим къде ще седнем. Make him a very, very happy little boy. What I have is the right reward. That's right, isn't it? Yeah. Now, today we're going to be training a sea lion. Can anyone guess what a sea lion likes? You ready, loud as you can? Well done. All the kids do it and the adults thought it was chicken nuggets. Now, in order to speak to the sea lion, then it gives them a choice if they want to join in. They are more than welcome to. If naša they're morska doing aftonstova. something, they just ignore us. You got a smile and everything. Now Callum is not subtle if he's doing a good job and you are not cheering for him today, and we're going to throw that ball in. Here we go.
Oh, he was fairly gentle there. Now, Callum doesn't entirely realise he's doing exercise right now. He just thinks what we did as kids of kicking a football about. He just thinks he's having a bit of fun. But actually, he's still jumping in and out of the water. He's working out all of the same muscles. And the basketball is there to work out the whiskers he has on his face. Now, Callum has 76 whiskers in total. And he uses them a little bit like a second pair of eyes. He can feel vibrations in the world around him. Very nicely done. Now hopefully everyone goes home today knowing they saw Callum the sea lion. If you want to giggle later on tonight, pop yourselves onto TripAdvisor. Това наистина беше много впечатляващо шоу с тюлена. Надявам се да и вие сте се забавлявали, приятели. И сега продължаваме напред. Имам папагал в момента на главата. На главата някакви папагала. Ето това. Оле, ужас. Аз как газеличка. Да ми се изака на главата са. Да, изака се, заня Ужас. Това се вече на моите. Аман го нападнаха, няколко папагала има на главата. Аман, what is the feeling? You caught it's eating your hair, man. Ticklish. So much ticklish. Това е много гладен папагал ли канар? Много е красив. Мога ли? Не ми даваш го пипна? Имаме една изненада за Вики. Вижте колко въодушевена. След малко ще се срещнем лично с мечето Падингтън. Просто няма търпение вече. Вики, кажи къде е Падингтън? Вики, какви си върви при нея? Върви при нея. Вивка! И аз искам. Тук има и доста голяма хотелска част, където можеш да се останеш и да наблюдаваш животните. Видяхме някои със специално, може да се поръчаш с прозорец към лъвовете, към тигрите. Но докато погледнах са, една нощувка е доста скъпичко. Но си уникално преживяване. Така точно до този големия хипопотам. African Walking Trail. Нека видим тази пътечка докъде ще ни заведе. Надявам се до някакво интересно животно. Не знам. Ето е читата. Уникална котка. Сървей. Още не ида. Гледайте. Долу е тигър. Ето най-накрая видяхме и тигър. Ето колко е красив. Къде е човек, не знам. Вики, видя ли тигърче как се нарисувало? Сега влязохме в една зона с динозаври. Какво има тук? Най-различни статуйки и скулптури на динозаври има. Наистина в този парк доста са се постарали за всякакви атракции. Всичко на едно шоу с морски лъв. Най-различни влечуги, животни, птици и естествено кулминацията е шофирането
сафарито на живо между животните. Това беше наистина уникално. Ето вижте прилипите. Как се е провиснал и спи. И някакви малки прилипче летят покрай главата ми. Тук някакви влечуги. Този гущер е много голям. Какво има там? Костурка, може под камък. Видяхме. Къде е костурката? Ей там. Да е там долу под камъка се изкрила. Къде се криеш, бе? Къде има свиня? Костенурко нинджа? Къде има костенурка? Това е голяма змия. Вот снеки за. Боа. Тези змии двете са станали на добре. Отровни са. Топлите са, глупе. Каква змия е това? Пак някаква друга боа. Игуана от Фиджи. Даде, отваря с устата. Отваря с устата, бе. Съскаш ли? Вече много спусна. Това е цялата зона на сафарите. След малко ще затварят, че целият комплекс затваря в 5 часа. И там виждате да е Elephant Lodge, където хората могат да останат, да нощуват и през цялото време да наблюдават слоновете. Само че в момента не знам къде са ги прибрали. Тук имаше по-рано 3 слона, като шофирахме, но сега не ги виждам. Красота. И до тези наши приятели, пингвините, ще сложим край на нашето днескашно преживяване. Наистина беше уникално. На всички, които живеят в UK, горещо го препоръчвам. До Бирмингам се намира. Не е скъпо, но за цената, която плащаш, наистина услугата се заслужава. Сафари с кола между животните, шоу с морски лъв и най-различни разходки между животни, влечуги и така нататък. Надявам се да ви харесало видеото. Ако е така, чукнете бутона за лайк, последвайте ни канала и ще се видим скоро отново. Чао!